Здравейте, вие сте в канала Магарев Кълта, а сега ще чуете една много интересна история, която според мен може да ви бъде много в полза. За нея ще чуем от Дарито. Дарите си! Здравей, Любче! Здравейте и на зрителите на Магарев Кълта. Искам да ви кажа да не се оставяте магарето в кълта и точно за това е следващата история. Става въпрос за жена, която е с телково решение заради психиатрично заболяване. Тази жена е млада на всичко отгоре. Преди малко двете с тебе изчислихме, че е на 48 години. От началото, т.е. отскоро има промяна в закона за телковото решение, по силата на която промяна, преди да изтече това старото телково решение, пациента трябва да отиде при личния лекар 3 месеца по-рано и да предостави документи за неговото преподновяване. Когато той стори това, вече започва разглеждането на случайен принцип на въпросните телкови решения. Да, кажи в какъв срок трябва да се разгледа? Трябва да му отговорят на най-много до 3 месеца. Т.е. докато изтече телковото решение, старото, той трябва да получи ново, за да може да се застъпят нещата, защото обикновено тези хора не работят. Те разчитат единствено както на парите. В случая, който ти ще разкажеш. Точно, те разчитат само на тези пари, в случая на едни 400 лева. И така, случайно в началото на годината срещам въпросната моя познайница, която ми разказва, че без каквито и да било пари в себе си. Питам защо и тя ми казва, защото не ми е преподновено телковото решение и ми спряха пенсията по телк. Тази жена, както вече казах, е с психиатрично заболяване. В този момент се оказва и болна от бронхопневмония с прекъснати здравноосигурителни права. Защото реално тя е оставена да оцелява. Абсолютно. Как ще оцелява си е нейна грижа? 4 месеца тя е без каквито и да било средства, като се вижда принудена да отиде да стегли потребителски кредит, за да може да си купува храна. Но парите и от този кредит бяха вече свършили. Какво направих? Първата ми работа, не знаех към кого да се обърна, затова звъннах в здравната каса, тъй като реших, че здравната каса може да ми помогне. Каза се, че те не следят тези случаи. Кой се занимава с тези случаи? На отчет тези случаи са към РЗИ, но реално тези случаи, разглеждането и препотвърждаването на въпросните телкови решения става на случайен принцип в съответните ДКЦ-та в цялата страна. Обаче нямаше как да знам кое точно е ДКЦ-то. Затова се наложи да се обади в Министерството на здравеопазването. Значи тук е една малка скобка. Ако имате подобен случай, имате ваш близък или виждате някой човек, който има нужда от такава помощ, Министерството на здравеопазването, като е хубаво да сте се подготвили, Дарито сподели 3 имена, ЕГН и номер на телково решение, за да може да проверите докъде е стигнал случай на този човек. И сега Дарито ще каже нататък какво се е случило. И трябва да го направите аз ви съветвам да бъде писмено. Аз лично го оформих и като жалба до деловодство Хикс, мисля, че се казва government.bg. Аз ще изпиша имейла, за да ви бъде по-лесно. Коректно. И какво се случи? 10 минути по-късно получих отговор, че моята жалба е получена, заверена съответно с подпис и печат от заместник министър. В рамките на 3, нямаше и толкова дни, научих ДКЦ-то, за което трябваше да се разгледа конкретния случай на тази жена. Да, 4-то ДКЦ София, оттам нататък се превърнах в корица китайска капка. И всъщност двете с тебе видяхме, че от първата ми реакция до крайното решение са минали точно 2 седмици. Тогава дойде и благата вест за Анета, хайде ще кажа нейното име. Нейното телково решение вече е пожизнено и тя има право на личен асистент. Нещо, от което тя се възползва. И сега е добре и не се налага да ходи да проси по улицата. Мисля, че това беше една уникална история. Благодарим, Дари, че разказа при нас. И ако и вие имате нужда от подобна помощ или знаете за някой от ваш близък и мислите, че това видео ще е полезно, моля, споделете го. Ако мислите, че канала като цяло ще ви бъде полезен, моля, присъединете се. Ако имате някакви въпроси, коментари, на Магарев в кълта maimunka@gmail.com може да го направите. Не си оставяйте магарите в кълта. Точно така. Благодарим ви!